цялата държава коментира дали Иво Калушев е бил хомосексуален и дали е харесвал малки момченца или не. И това нещо ме провокира да поразсъждавам над темата, тъй като няма как да имаме категорични доказателства към момента. Реших да поразсъждавам малко по темата за себе си, но и пред вас, за да го направим заедно, да го обсъдим заедно, както и някои други неща, които не сме обсъждали подробно до сега във видеята. Ако не сте изгледали предишните видеа по тази тема, можете да го направите в моя канал, а част от линковете ще кача в описанието отдолу. Да видим, бил ли е Иво Калушев човек, който харесва малки момченца заради алгоритъма, не го назовавам директно. Ами, да поразсъждаваме. Със същата тежест мога да задам въпроса, бил ли е крадец? И ще ви звучи нелепо. Защо? Защото нямаме такива данни и няма логика да коментираме в такава насока. Ами като се замислих, ние и за педофилия нямаме такива данни. Или поне ненадежни такива. Защото всъщност през тази група в името на клуб за мисля, че гмуркане, което имал, са минали стотици деца и нямаме нито едно оплакване, нито едно свидетелство за това, че той е имал някакви подобни наклонности. Единствената информация за това нещо идва от Валери, който е бил под опеката на Иво Калушев. Но този Валери изглежда, поне на мен, не особено надежден източник на информация, защото собствената му майка каза, че той е патологичен лъжец. Да, неговата майка също не се представи в особено добра светлина по медиите, но пък според нейните думи Валерий е изнудвал за пари и баща си с същата теза, че е бил насилван, без да е бил наистина насилван. И щом може да изнудва така собствения си баща, защо да не може да го направи спрямо чужд човек? И всъщност единствено на тези негови думи ние цялата държава базира мнението си за това, че Калушев е бил еди какъв си. Нямаме нито едно друго свидетелство. Освен това, доколкото успях да достигна до някаква информация, множество деца са били изслушвани на разпит в полицията и са били въртяни на шиш само и само да кажат, че е имало някакви подобни посегателства от страна на Иво Калушев към тях, но нито едно не е дало такива данни. И затова и тези разпити не са включени в делата. Така че реално ми се струва, че можем да наричаме с тази така нехаресвана от алгоритъма думичка педофил Калушев точно толкова, колкото можем да го наречем и крадец или жена. Нямаме много на какво да стъпим, за да може да го наричаме по този начин. И за това ми се струва за редно и за много по-логично да се отхвърли тази хипотеза напълно, особено докато няма някакви реални данни за такова нещо. Защото в момента звучи нелепо, нереално, без да е базирано на каквато и да е била информация, просто е и така. Не е редно. Човек си е отишъл по един или друг начин. Аз смятам, че е бил убит. Някои смятат, че сам е взел това решение да сложи край на живота си. Каквото и да се е случило, в крайна сметка човекът не е сред нас. Нямаме данни да е имал посегателства към малки деца и не смятам, че е редно да замесваме името му в това. Още повече и на тези деца, които са били под неговата опека. Много се върти в обществото и още един въпрос. И той е с какво са се занимавали тези хора.
Възможно е много от близките да знаят и да не искат да споделят. Възможно е да е имало незаконна дейност. Възможно и да е нямало. Нямаме информация за това нещо, можем да спекулираме. Например, че в този район няма сериозна незаконна сеч, не е като в Смолянско, затова и дървена мафия казват, че е пресилено да е имало там и те да са имали проблем с това. За сметка на това пък там минава някакъв канал за трафик на хора, наркотици и така нататък. Тъй, че може да има нещо общо с тях, може и да няма. А, Твърди се някъде, че Николай Златков е бил споделил на баща си, може би малко преди Нова година, че са напипали канал за хора. Така ли е, не е ли така? Баща му не излезе с потвърждение на тази теза, така че не можем да твърдим истина ли е или е поредната глупост, която се пише по сайтовете. Но без да имаме каквито и да е било данни за това тези хора да се занимавали с нещо незаконно, ми се струва нередно и това да го твърдим. То не се базира на абсолютно нищо. Може да е имало, обаче то точно толкова може, колкото да кажем, че те са били руси жени. Нямаме на какво да го базираме. И затова такива теории не ми се струва редно да се спекулира с тях. Дали обаче са били в опасност и някой наистина е трябвало или е искал да сложи край на живота им или не? Тук се замислям над нещо, което повече ме навежда към мисълта, че да, те са имали от какво да се страхуват. Защото ако те са просто религиозни хора, които са решили да сложат край на живота си, да кажем, че ще намерим оправдание защо Калушев и двете момчета са отишли на Околчица, пък другите са останали във вилата. Нали, за всичко това да приемем като някакви реалистични факти. Трябва да се замислим в такъв случай защо Деян бяга. От какво да го е страх? От хора, които са решили да сложат край на живота си, от някакво затворено общество, което вече не съществува. Няма логика. За да може той да бяга, значи има от какво. И за да бяга в друга държава и да изчезне напълно, да няма ни вест, ни кост от него, значи има нещо сериозно. Никой друг не бяга без причина. Защо не сте избягали вие или аз? Защото никой не ме гони. Явно има причина, от която да се крие до такава степен, че можем да предположим, че се опитва да спаси живота си. Нещо друго. Защо мислим, че той се крие? Възможно ли е да не е жив изобщо? Възможно е, нали? Възможно е да е отишъл в полицията, да е казал неща, които не трябва да казва и вече никога да не може да говори. Да не го намерим. Възможно е. Тук вече имаме данни за това, че те са били в опасност. Бягството, ако това е бягство на Деян, категорично говори, че има нещо, от което да бяга. Дори Калушев му е написал: ако нещо се случи с нас, бягай в Мексико. Нали? Не оставай тук. Тъй, че имало от какво да се крият. Но от какво? Не знаем. И ако са били в толкова сериозна опасност и след това са намерени мъртви, теорията за самоубийство мисля, че издиша. Това са моите разсъждения днес. Ако ви хрумне нещо друго, над което е редно да помислим заедно, ще се радвам да го напишете долу в коментарите. До скоро!